да кажа, че съм така много щастлив и много доволен, тъй като опитваме се с всячески сили да се борим с водача, който е време на класиране, Джан Доменико Басо. Като цяло днес беше много топло. И наистина това наистина много ни тежи на нас състезатели, тъй като външната температура в допълнение с температурата вътре в автомобила и така добре облечени, може да си представите наистина колко е готино. Първото преминаване по отсечките се получи много голямо прегряване на гумите, специално в последната отсечка. Просто буквално в самия край на последната отсечка автомобилът беше абсолютно неуправляем. След това предприехме малко по-различна тактика и мисля, че стана по-добре за второто преминаване на трасето. Поне времената го показаха. Бориме се всичките с големи усилия. Значи дори тези чуждестранни пилоти, които са в България, те също познават много добре отсечките на Рали България, тъй като не са за първи път тук. И имат прекрасната възможност всеки един от тях да се бори за първото място.